Животът ще намери своя начин да се прояви. За да съществуваме тук и сега в пространството, следователно по-голямата сила е пожелала да бъдем тук. Това да се доверим на живота, да бъдем себе си, да сбъдваме себе си и да вървим напред към това, което искаме да бъдем, е голяма благодат. Знайте, че за да ни има, това идва от нещо много по-голямо от нас. И дори да не го разбираме понякога, това не означава, че не е вярно. Да сбъдваш себе си, да благодариш на хората преди теб, които са се събрали, за да се появиш ти, и на техните родители и назад в твоят род. Благословията, която получаваш от всички тези хора, и това да сбъдваш себе си в тяхна чест, е много голяма сила. Аз съм Илияна Родовска и съм тук за вас. До скоро!